Здравейте, скъпи приятели! Днес ще си приготвим кето пица с тиквички. За случая ни е необходимо 2 тиквички, 1 яйце, заплата, олио, зехтин, 1 лъжица, черен пипер и сол. Трябва да ги настържаме тиквичките на едро. След като сме ги рандосали добре, следва да ги изтискаме, за да се махне течността, да е сух блата. Към вече изседената тиквички прибавяме 1 яйчице. Прибавяме зехтина. Прибавяме черен пипер и сол на вкус. И разбъркваме добре. Вече добре разбърканата смес я поставяме в тавичката на хартия за печене и аз малко ще намажа хартията за печене с сладника. След което разстиламе течността. Така разтланата вече смес я поставяме за 15 минути да се пече при загрята фурна на 180 градуса. Ето вече запеченият ни блат, който ще украсим с настъргана моцарела, която е с нисък процент мазнина. Разстиламе хубаво навсякъде на блатчето ни. Така. След което поставяме и доматче. И пицата ни е готова. Поставяме във фурната още за 15 на минутки. И можем да я консумираме. Ето ни вече и готовата изпечена пица. Да ни е сладко. Да си отрежем едно парченце. Ето ни пицата, вече ни е отрязана. Приказна.